Нека продължим напред с панел Финанси, застраховане и услуги. Нека да поканим при нас господин Радослав Благоев, бизнес консултант и член на журито на наградите Компания на годината, който ще връчи наградата в първата категория финансови институции. И победителя в тази категория е Кредисимо. Кредисимо, дами и господа, е високотехнологична финансова компания, която поставя нови стандарти за скорост, удобство и прозрачност в онлайн кредитирането. Като пионер в автоматизираните финансови решения в България, компанията трансформира представата за потребителския кредит, превръщайки го в безупречен и лесен процес. Изцяло управляван от интуитивни технологии и интелигентни алгоритми. Аплодисменти още веднъж. Здравейте! Добре дошли! Доказателство за високото доверие и стабилност на Кредисимо е сертифицирания кредитен рейтинг и непрекъснатия ръст на клиентската база. Зад успехите стои екип от изключителни професионалисти, чиято експертиза и иновативност ежедневно превръщат финансовите услуги от необходимост в удоволствие. При нас вече е господин Георги Руков, член на борда на директорите на Кредисимо, за да получи отличието. Аплодисменти още веднъж. Заповядайте да кажете няколко думи на микрофона. Добър вечер. Благодаря ви от целия екип на Кредисимо за това признание. Това е признание както за усилията ни, така и за доверието, което нашите клиенти ни гласуват всеки ден. Благодаря ви. Приятна вечер. И ние ви благодарим и честито.